Ето я, качва се нагоре. Виждаме. Абе, ладно бе, ей! Къде бе, наркоман? Тук. Значи с наркоман, брат, е нещо делата. Стига ми лази в краката! Бегай, бегай! Ето се! Хора, тя плаче! Лук, как по В Инстаграм, бе, жено. Да, падаме, гайс. Как така падна? Не, те се самоубили! Не дей. Макар here Vittorio back. Ама... Това много кринч, бе, аз просто съм включил това, нищо направи. Тя продължава да се бие. Вие къде сте? Няма парсе. Абе хора, обикалям тук и не ви намирам. Ани, зад тебе. Свърти, бе. Те просто си бие главата на някакви места. A few moments later. Ау! Къде сте? Къде сте, бе, хора? Къде сте? Vittorio изпява ли, бе, бати калка? What the fuck? Те просто си бие главата на някакви места. Какво? Ела тук, бе, калка. Какво е това? Това е айс! Това е айс! И от това е някакво бебе, бе, човек. Ама няма. О, Окей, май някой е ден в момента. И също виж, тази не е никаква фактива да виж. what the fuck. Как ти казахме, в такова канвас да рисуваме и на една маса. Добре, ама тая няма да се успокои, докато не убие някой. What the fuck? Не. Пак ще маз. Трябва да е пирата. Къде? Ето. Holy fuck, аз отдава, бе.